Здравейте! Казвам се Антони Иванова и съм от издателство Oxford University Press. В следващите няколко минути ще ви представя учебната система Explorers на издателство Oxford за начален етап на обучение. В презентацията си ще използвам Young Explorers International Edition, международното издание на системата, с оговорката, че Young Explorers българското издание се базира 97% на международното издание. Ще ви покажа накратко основните предимства на системата, след което ще ви покажа електронните варианти на учебника и учебната тетрадка и основните функции на платформата, в които те са качени. Граматиката и лексиката в серията Explorer се представят, упражняват и активират чрез забавни игри, както предполага възрастта на обучаемите. Основната лексика е изнесена в цветно поле в основата на всяка страница. Междупредметните връзки са добре, внимателно подбрани. Децата научават за различните култури по света. Ценностите и добрите модели на общуване са дълбоко заложени в Explorers, което от своя страна подобрява атмосферата в клас. Сега ще ви покажа накратко пакетът за учителя. Той е еднакъв за класовете от първи до четвърти клас и включва учебник, учебна тетрадка, учителско ръководство с подробни урочни планове за учебника и учебната тетрадка. Като за по-добро нагледяване има и снимки на учебника вътре. Така учителите могат лесно да следят и да се подготвят за часовете без учебника. Текстовете за слушане също са там, както и Ideas Bank, отделна секция в края на учителското ръководство с идеи за допълнителни упражнения и задания. Има урочни планове в табличен вид, списък с Classroom Language и списък с думи или, както ги познаваме още, Word Lists. Към Explorers има електронен учебник за учителя. За Oxford това е така нареченото Classroom Presentation Tool, CPT, за учебника и за за учебната тетрадка. Малко по-късно ще ви ги покажа по-подробно. Аудиодискове за учителя, като всички файлове за слушане, книжки за оцветяване, карти с думи, разработени DVD уроци, клип материали, както и много други материали могат да се свалят от сайта на за учителя. Специално за втори клас, когато започва ограмотяването, има разработена книжка за буквите, която следва логиката на фината моторика при изписването на буквите, Alphabet Book. Започва се с C, после с A и така нататък, като главните букви следват азбуката, те вървят подред. Много полезно помагало според нас, а и според колеги, които вече втора година го използват с цветни илюстрации. За улеснение на учителите сме направили и плакат с азбуката. Също така имаме карти с числата от 1 до 10 и карти имаме с буквите и от азбуката, които са с съответните думички. Така че за по-лесна работа в клас и за по-добро нагледяване, това са материали, които са налични. Така, сега да се върнем към учебника. Както вече казахме, граматиката е представена чрез игра, има слушане, повтаряне и много ролеви игри за работа по двойки. Основната лексика е представена в началото на всяка основна урочна единица, което се оказва много полезно, освен за учениците и за учителите, така и за родителите. С един поглед могат да видят и да разберат думичките, които децата изучават в момента или които са изучавали. Както граматиката, така и лексиката се упражнява и активира чрез забавни игри. Ето тук, например, децата отново по двойки упражняват кратките отговори Yes, it is, no, it isn't, като за целта използват макети, които сами са изрязали. Следващият слайд, който сега ще ви покажа, показва cut-out, който са използвали, който се намира в учебната тетрадка. Ето го и него, много лесен за работа в края на учебната тетрадка. По този начин включваме изрязване, сгъване, лепене, труд и творчество, толкова важни знания за
процеса на запаметяване, както и за разнообразяване на часовете. В учебната тетрадка на Explorers, освен на Young Explorers, освен на cutouts, можете да намерите и стикери, които децата лепят, за да направят сами своя картинен речник в края на учебната тетрадка. Стикерите се намират в средата на тетрадката и освен картини стикери, има и такива с думички, които представят основната лексика. Рубриката Let's Explore, която е част от всеки един юнит, серия от снимки в края на всеки един юнит, чрез които децата определят, така споделят опита и преживяванията си с различни връстници от Великобритания. Обикновено група от деца, които са поставени в дадена житейска ситуация на конкретно място. Към всеки от тези Let's Explore уроци има видео, DVD и видеосъдържание, което дава уникална възможност на децата да видят и чуят понятията в действие, които са обвити всъщност и в истинския живот. Ще ви ги демонстрирам това след малко по-късно в електронния учебник. Read More, страничка от края на всеки юнит, която се фокусира върху живота на децата в различни страни по света, учи децата на различни култури и ето тук се срещаме, например, с Карина, която е от Перу, и тя ни разказва за родния си град Лима. Междупредметните връзки са внимателно подбрани, както се дава възможност да се използва интернет контролирано, има се предвид под ръководството на учителя, така че децата да могат да правят проучвания и да търсят повече информация самостоятелно в интернет. Възможно е заданието да зададе и за домашно, като ролята на учителя може да се поеме в случай от родител. Тук виждаме примера, който виждаме на тази страница, е за пътя на водата. Learn to learn, това е упражнение в края на всеки юнит в учебната тетрадка, което цели самооценка на постиженията и едно от условията децата да станат така independent learners или самостоятелни ученици, самостоятелни обучаващи се. Explorers е учебна система, която се базира на реалния, на истинския живот, но в същото време се използва така все още силното в тази детска възраст детско въображение. Историите в преговорните уроци, така виждате в момента на екрана, са под формата на комикси. Те играят с въображението на децата и са поднесени във формат, така, който им се определено им се харесва. Друго така ценно нещо в Explorers като учебна система е това, че тя учи децата на ценности и добри модели на поведение. Обратната връзка, която получаваме от години, е, че това значително подобрява средата в клас. Бори се с агресията по този начин и прави децата по-толерантни и грижовни. Освен, че се грижат за останалите, за природата и природните ресурси, те се грижат и се учат да се грижат за самите себе си. Ето тук добрият изследовател, което всъщност е всяко едно дете, се грижи за пожарната безопасност. Много е малък, шрифтът може би не се чете, но текста, който се вижда, е A good explorer thinks about safety. Това, което ми се иска да направя сега, така накратко, е да ви представя електронния учебник за учителя или така наречен Classroom Presentation Tool на учебника и на учебната тетрадка на Explorers. Те се намират на платформата на Oxford, Oxford Learners Bookshelf. Ето я. Много лесна за работа. Това е платформата всъщност, на която са качени учебните, така, електронните учебници на повечето системи на Оксфорд, както и електронни книги. Тя дава възможност на колегите да имат достъп на електронните ресурси на издателство Оксфорд от всяка точка на света, от всяко едно устройство, дали е компютър, дали е лаптоп,
таблет, дори от повечето смартфони. Дава им така независимост, възможност да се използва онлайн от всяко едно устройство или пък без наличен интернет също би могло да се използва, като предварително сега ще ви покажа откъде може да се свали приложението и просто еднократно, когато се свали съответната книжка, да може да се използва и без наличие на интернет. Така, това е платформата, казахме. От тук, от бутона Register, може да се регистрирате. Като това става много бързо, изисква само име и така, потребителско име и парола. Може би е добре да спомена тук, че ако някога сте си правили регистрация, дали ще е за което едно от сайтовете или платформите на Oxford, като Oxford Learners, Oxford Teachers Club или Oxford Learn или Oxford Learners Dictionaries, съвсем спокойно може да използвате така нареченото ваше ID, Oxford ID, да използвате вашето потребителско име, вашият имейл и парола, за да имате достъп и до Oxford Learners Bookshelf. Ако сте правили такава регистрация и имате спомен, но сте забравили паролата си, просто съвсем спокойно давате, че сте забравили паролата си за съответното устройство и ще, за съответната платформа и ще можете да ви се генерира нова. Аз в случая имам такава регистрация и просто ще влезна от тук, от Sign In. Виждате моето потребителско име, моята парола. Ето, ако съм си забравила паролата, съвсем спокойно мога да изискам от тук да ми бъде генерирана нова. И ето сега ще влезна в моята библиотека, в моята лавица, моят букшелф. Само преди това бих искала да ви покажа мястото на Oxford Learners Bookshelf, откъдето бихте могли да свалите приложението Oxford Learners Bookshelf, OLB, на вашето устройство, така че да не се налага да влизате всеки път онлайн. И то става от тук. Download the app. Кликвате, натискате бутона Download the app, след това ще ви попита отново и самото приложение ще бъде свалено на вашия компютър, таблет, лаптоп, на мобилния ви телефон. Това може да стане през Google Play или през App Store, просто да си свалите съответно приложението. Така, вече сме в моята библиотека. Тук виждате книгите, които имам. И една от тях е Young Explorers, учебника, предложение на Oxford за четвърти клас. Така, какво виждаме тук? Това е страницата, на която съм затворила учебника последния път, в който съм влизала. Така че, ако, да кажем, вчера съм имала часове с същия клас, съвсем спокойно мога да продължа от тук, без да е необходимо да набирам отново страницата. Какви са инструментите, основните в Oxford Learners Bookshelf? Съвсем така набързо, основните, тук е Toolbar или менюто инструментите, къде бихме искали да ги позиционираме. Те по подразбиране се намират отгоре, но ако решите, ако предпочитате и ви е по-удобно, те могат да бъдат отстрани, отляво, отясно или пък отдолу. Това вече е въпрос на лични предпочитания. Следващото бутонче всъщност показва ни съдържанието по уроки, по урочни единици. Ако знам, че искам да отида на конкретен юнит още от тук, съвсем спокойно бих могла да го направя от едно кликане. Ето тук, Hello Again, уводните уроки в Explorers, или пък искам да отида направо на Unit 2, кликам и от тук вече мога да отида на съответната страничка. Напред, назад. Това е ролята на съдържанието. Ако не знаем обаче на кой юнит да отидем или знаем, че искаме да отидем на конкретна страница, то тогава от тук набираме. Ето, например, 24-та страница, даваме му Go и автоматично се отваря 24-та страница.
Можем, разбира се, да използваме и стрелките. Напред, назад. Този бутон, Bookmark, бих могла да си поставя отметка, на която от страниците пожелая. И след което по-лесен начин да ги търся. Или съответно, ако вече не ми трябва, мога да я премахна. Page View, ето този бутон тук. Давам избор дали да бъде по една страница или пък просто разтвора, както е по-естествен, разгърната книга. Вече въпрос на желание, на предпочитание. Сега, ако отидем на 24-та страница, да, ние сме тук. Така доста известни, популярни са молива, различни цветове, например черен молив. Искам да нещо да оградя. Това са познати инструменти или пък да го изтрия, ако повече не ми трябва да променя цвета. Същото е с хайлайтер, с маркер. Мога да използвам различен цвят, нещо да подчертая, много да оградя, да изтрия част от него или пък цялостно да го изтрия. Това вече са доста така широко разпространени инструменти. Мога да поставям в учебника два вида бележки. Много така удобни са, когато подготвяме уроците си и искаме да си напомним, че на дадено място нещо искаме да направим или пък директно да кликнем. Би могло да бъде звуков файл. Само ще си пусна за мъничко звука. Получава се лек микрофония, но общо взето това е начина. И по този начин ги чувам това, което съм записала. Мога да я запазя. Само ще изключа звука, за да премахна микрофонията. Мога да я запазя, мога да я оставя където реша. Тоест при повторно отваряне ще видя файла и мога да го пусна или мога да я изтрия и да я премахна. Другият тип бележка, който мога да си оставя, е писмена. Са така наречените тези лепящи се лищата, на тях прилича. Ето, например, ще си оставя някаква бележица. Ето тук. Така че, като дойде на тази страница, виждам бележката, мога да я отворя и да видя съдържанието, което съм изписала. Естествено, тук бих могла, например, да напиша линк някакъв, който да копирам и директно да поставя в търсачката си, така че да мога да пусна видео, примерно някоя песен или нещо допълнително, което е извън учебника. Така че това са двата вида бележки, които мога да поставям. Тази лупичка тук, Search, Dictionary and Search, е изключително полезна. Можем да търсим думи в учебника, в нашите бележки, а може да ги търсим и в речник. Например, ако сега напиша думата hat, като тук преди мъничко поставих в бележките, ще видя, че тя се появява много пъти в учебника. Естествено, тя е с висока частотност, особено на това ниво, тази дума. Така че виждате как виждам, ето, например, първото място, на което тя се появява в учебника, е на четвърта страница. След това се появява на шеста, на десета и така нататък. Мога да проверя тази думичка и в бележките си. И виждам, че на 24-та страница тя се намира в бележка, която съм записала, която направих току-що преди малко тук. Да, ето и. И мога да проверя значението на думата в речник. Англоязичен, не английско-английски, но с много елементарни обяснения, така че от много ранна възраст съвсем спокойно може да се използват в час.
имаме думата, частта на, каква част на речта е, транскрипция, британски, английски, понякога имаме и American English. Можем да я чуем, няма да го пусна сега, за да не се появи отново, да не стане микрофония. Имаме примерно изречение и, например, ако тук сменя думата с глагол, естествено, освен че ще мога да проверя в книгата, ако имам бележки, в речника излизат формите на глагола, спрежения, значения различни с примерни изречения. Ако е фразов глагол, ако има идиоматични изрази с нея, може да има синоними, антоними и така нататък. Т.е. много богат речник. Има, виждате тук, други резултати с съответната дума понякога предлага, така че можем да отидем директно да ги разгледаме и тях. Изключително полезен е и така лесен за работа. Уточнението, което трябва да направя тук е, че речника може да се използва само ако използваме версията на Classroom Presentation Tool онлайн. Тоест, ако сме си свалили приложението офлайн, няма как да използваме тази функция за речник. Но онлайн работи по всяко време. Така, следващата функция, която ми се иска да ви покажа. Да, може би тук единствено забравих да ви спомена, че ако реша, мога речника да го направя на цял екран. Мога да скрия учебника. Следващото нещо е, така много важно нещо, е бутонът фокус. Само преди това ще искам да сменя страничката. Примерно да отидем на страница 36. На 36-та страница сме, 3 юнит, lesson 5. Това е бутона фокус. Натискаме го и виждаме, че страницата разделя, така, упражненията са разделени с пунктирани линии. Какво правят те? Решаваме кое от упражненията искаме да направим, върху кое искаме да се фокусираме, кликаме на него и той се изтегля напред, останалата част от страницата се скрива. В случая това е упражнение, което е за слушане. Сега само ще си пусна пак звука, малко ще го намаля. От тук директно мога да пусна слушането. Надявам се да го чувате. Това, което мога да направя и това, което е ценно тук, е, че мога да забързвам темпото на текста за слушане. Мога да го върна отново в нормално темпо, мога и да го забавя. Изключително полезно е, когато така видим, че учениците изпитват затруднения, можем да ги улесним, като намалим малко скоростта, след което можем да я върнем в нормална скорост. Друго важно нещо, което можем да направим тук, е, че можем да записваме глас. Сега просто ще говоря върху него, върху записа, ще го спра. Така. И след което мога да го чуя. Ще ви покажа видово упражнение, за което това е много полезно. Така. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е свързано с основната лексика на всеки един от юнитите. Както споменахме, тя е в началото. Представя се винаги под формата на чант. Така ритмична песничка, нали, мога да кажа песен, по-скоро... Исках да пусна просто слушането, но не съм махнала фокуса. Ето така.
И виждате, че това са така много лесно песнички, които могат много лесно да се запаметят и по този начин всъщност децата запомнят основната лексика в дадения юнит. Използваме ги по-късно и за преговор и така. Нещо, което е ценно е, че от тук бихме могли да записваме децата, могат да се запишем като клас, може да се записват едно по едно, да се слушат след това. Така че много полезна функция е това. Друго ценно нещо тук. Ако отидем на 50-та страница, исках да отида. Това е всъщност един от Let's Explore уроците. Тук става въпрос за favorite activities, pastimes. Имаме семейство, те споделят за любимите си занимания в свободното време. Както казахме, на всяка втора страница от тези уроци има видео. Така че това, което ми се иска да ви покажа в момента, е част от... това видео. Мога да го увелича и да стане на цял екран. Мога да го намаля. Като за тези видео уроци в... само секунда. В ръководството за учителя имаме разработени уроци. Така че съвсем спокойно, както и на нашия сайт, съвсем спокойно можем да ги използваме наготово и да използваме видеята. Тук за контент, където е съдържанието, ви казах юнит по юнит, накрая това, което можете да намерите, е има упражнения, свързани с нивата на Cambridge Starters и Movers. Така че имаме отговорите са в ръководството на учителя, така че е нещо също така допълнително и полезно. Знаем на тази възраст вече някои от децата започват да се подготвят с някои от тези изпити. И така, на 51-ва страница сме, направили сме видеото и идва време да приключим с урока. Така че това, което правим е натискаме бутона Save and Close и следващия път, когато влезнем в същата книга, в същият учебник, ще започне, тя ще се отвори на тази страница. Така че много лесно можем да проследим докъде сме стигнали предишния път. Ще ви покажа и така няколко неща в електронната учебна тетрадка, но преди това искам да ви покажа в моята библиотека откъде добавям книги. Добавянето на книги, добавянето на електронни учебници, електронни книги става след въвеждането на 12-цифрен код. В случая, когато говорим за учебниците на Оксфорд, които се използват в училище, това са кодове, които ние предоставяме на всеки един от учителите, които работят с нашето издателство, 12-цифрен код, който еднократно въвеждате тук. Ето виждате някои от кодовете, които вече съм въвеждала, без никакви интервали, без никакви символи, въвеждате кода, давате му add, и книгата се появява в този, ето така, изглежда по този начин, във вашата лавица. Тя е ваша завинаги, независимо дали ще смените компютъра си, мобилното устройство, което използвате там, таблет или лаптоп или смартфон, просто влизате във вашия си профил, вашето потребителско име, което е вашата имейл и вашата парола и отново имате достъп до тях. Те са тук и са на ваше разположение да бъдат използвани. Ето работната учебната тетрадка на Young Explorers.
Ще отидем на функционалността. Виждате, тя е една и съща, т.е. независимо коя е електронната книга, която разкръщаме, функциите са едни и същи. Сега ще отидем направо на шеста страница. Искам да ви покажа как. Така, взимаме първото упражнение. Как работим с упражнение, което от типа избор, множествен избор. Ето тук трябва да опишат хората. Първото момченце, glasses, е съществителното, което е използвано. Тук кликаме и ни се появяват останалите думи. Така че да изберем от тях. Примерно ще използваме тук wavy hair. Тук ще използваме beard, ponytail и по всяко време, ако реша, мога да проверя отговорите си, дали са верни или не. Виждате, тук имаме два грешни, един верен отговор. Мога да продължа. Така, последното. Проверяваме ги всичките, след което ако решим, можем да продължим, т.е. да пробваме, докато не изберем правилния отговор, а с това око тук можем да видим верните отговори. Как ще го направим, вече зависи от нас, дали ще е един по един, или ще отворим всички наведнъж. Ако затворя упражнението без да изтрия верните отговори, следващия път, като го отворя, те ще са налични, ще бъдат тук запаметени. Така че, ако реша, ако примерно ще работя с същия клас отново, бих могла да запазя отговорите си, но ако работя с друг клас, може пък да предпочита да ги изтрия. Аз в случая ще ги премахна. И виждате, упражнението отново е чисто и готово за попълване. На следващата страница, седма, така бих искала да ви покажа друг тип упражнение, което е с тикване, с поставяне на отметка. То отново е упражнение за слушане, така че съвсем спокойно мога да пусна слушането. И след това, нарочно не пускам звука, за да не се получи отново микрофония и да е неприятно за слушане, но бих могла да аз или някой от децата, виждате, бих могла да променям, то се променя автоматично. Мога да го скрия от тук и отново да проверя верните отговори, да проверя колко отговорите ми са верни, да видя верните отговори, всички наведнъж или един по един. Така че така работят тези упражнения. Видяхте, затворих го без да изтрия отговорите и те останаха в упражнението. Така, само още няколко неща, които ми се иска да ви покажа. На 10-та страница има упражнение за писане. Ето, имат да направят описание на човека, който виждаме на картинката, като са зададени думички, които да използват. Имат възможност да пишат в празното поле. И биха могли да видят suggested answers. Ето ги. He's old, he isn't in, he's got curly hair и така нататък. Тоест имаме някакви упражнения, които можем да дадем като така добри примери, начин по който да сравнят, да видят каква е разликата, кое от дали техният и този вариант им харесва повече. Могат да го изтрият и да започнат отново. И така, това са основните неща, които ми се искаше да ви покажа. От тук, в края на работната тетрадка, това, което ви споменах,
В електронния вариант също бихте могли да видите Picture Dictionary, мястото, където децата лепят стикерите. Ето ги. Тук могат да се записват думите. Виждате cutouts, тези странички, които са за изрязване, сгъване, за лепене и които използват много за ролевите игри. Това са все неща, които ги има и в електронния учебник. Ставаме му Save and Close. По този начин запаметяваме промените. Сега ще се върна обратно на презентацията. За да направя обобщение на основните предимства на Explorers. Тук виждате учебниците отново за първи, втори, трети клас и проекта за четвърти клас, който в момента е в процедура. Какво можем да кажем отново за Explorers? Учебна система, която помага на децата да учат английски, откривайки повече за себе си, за обикалящия ги свят, запознават се с нови култури, откриват ценности и преживявания. Ученето е удоволствие за тях, а и от обратна връзка, която получаваме, имаме от колегите, които вече от години работят с системата, изключително удоволствие и за тях самите. В оставащото ни време ще се радвам да отговоря на вашите въпроси. Ако има такива, ако не, бих искала да ви благодаря за отделеното време и за интереса, който проявявате към системата на Оксфорд за начален етап на обучение. Благодаря ви!